Ich habe alles mitgenommen. Говежди стек. Маринован стек. Wir haben also zwei verschiedene Varianten. Das ist die Aromette Brauhaus. Това трябва да го запишеш. Името е вече... Го има вече, да. Да. Името е... Това е могунция, нали? Dann nehmen wir sie ganz naturell. Натурално вземаме. Mit unserem Steakpfeffer Americano. С нашия стек американо, пепър стек американо. Also du hast von Aromette Brauhaus genommen und auch von diesen... Ja. Die naturellen machen wir mit dem Steak. Das Ja. ist Rind. Das ist jetzt Rostbeef. Rostbeef. Така е по-лесно, защото трябва да внимавам да не изгори. Нали има поправки, то сега там ще е по-лесно. Meine Kruste ist aber fertig. Und jetzt kann es schön ruhen. Филмирано е за... И може да от тигана малко в конвектомат. Das reicht, wenn wir die jetzt 5 bis 10 Minuten bei 150 Grad. 150 градуса с пара. Heißluft. Не с горещ въздух. Горещ въздух. Сега това какво е? Да, ма ние вкусил нещо. Натурален. Само горещ въздух. Това филе ли или соус? Филе е това. За филе. Nein, Rostbeef ist Rost. der Rücken. Ростбиф е винаги рюкен. Гърба. Не, той пита Иван от теле или от крава? От какво животно? Дали направим, това е филето. Теле? Да, това е филето от гърба. Ростбиф не е опитенца за пържова вода. Also, du hast kein Gewürz hier zugegeben, nur naturell. Ist das beteiligt? Това каза теле или кравата? Не знам. Защото аз ще направя. Това е Според много мен е натурално. Отгоре слагам чили. сфера. Отгоре запекал го на много бързо. Обърнал го, слагам сфера. Das kann man natürlich auch hervorragend auf der Bratplatte machen. Wenn man eine hat. Да. Hier habe ich eine gleichmäßige Hitze. Hier kann ich, Температура. habe ich 150 Grad eingestellt. Я. На по-голяма площ. Това филе или И да Rindfleisch oder Kalbfleisch? Rind. от коя порода най-хубаво на това? Von welcher Rasse weißt du? Welche ist das beste, Лимузин. das beste Qualität von Fleisch? Das war Bullenfleisch. Bullen. Bulle, als Ochsenfleisch. Das junger Ochse. Това е от пик, не имам породата, не от... Die Rasse, er möchte die Rasse. Keine Eier. Bulle schon. Er möchte, weil es gibt verschiedene Rassen. Лимузин. Ja. Лимузин, шароле, Да. Es gibt Limousinen zum Beispiel. континентал. Bullenfleisch als Stoff drauf. Сега това какво е? Това какво е? Това е тибон стек. Тибон стек. Я. Да кажа. Това е бон филето, това е контрафилето. Да. Und was ist das? Нали да изглежда? Haben Sie dieses Fleisch gekauft? И защо тибон стек? Това прилича на буквата. Заради сетка. Дали заради това? Само заради това. Има формата на сетка. Бонфиле и контрафиле. Но същите ги. Нали така? Да. След врата, по гърба. Как си има всичко, тук има и мазнинка. Шаренко, да. Само е отрязаната изкучката една. Значи ще направим тибон стек и какво още друго? Да.
Рамстед. Това не беше ли Рамстед? Ама е Рамстед, дето го направи първо. Рамстед Не, е... това е обикновен спек, телешки спек, живеещи спек. А ти бомбите на тази. Без тесния рък. Без. Ja. 150 градуса Целзия. Сух въздух.